днешното видео ще ви покажа как да си направите персонализирани салфетки за следващото ви събитие или сватба. Влизаме в предварително инсталираното приложение Cricut Design Space, където предварително ще си направим една импровизирана салфетка и ще наместим думите, които ще изпишем, така че максимално да можем да добием представа как ще изглежда нашият проект накрая. Предварително съм измерила размерите на салфетката, вече след като съм я сгънала. Затова сега изкарвам една фигура квадрат и ще я направя с размерите на самата салфетка. Салфетките, които съм избрала за този проект, са най-обикновени салфетки, които съм закупила от хранителен магазин. Няма нищо специално като материя по тях. Те са си хартиени салфетки. Като цяло този проект и материята на фолио, която ще използваме, е подходящи за текстилни салфетки. Може да си персонализирате каквото искате. Хартия, текстил и някакви други неща, които хавлия. За този проект избирам всичките думи, които ще изпиша да бъдат с главни букви. И след като напиша първото име, дублирам, за да бъдат в еднакъв размер и шрифт. След това ще ги наместя малко. Ето тук името на момичето е Мария. Него решавам да го изпиша с първа главна буква и останалите да бъдат малки, защото самото име мисля да бъде в съвсем различен шрифт от останалите думи. Вижте сега, след като наместих думата моминското от font size, винаги гледам колко е размерът на шрифта, за да ги направя всички други останали еднакви да си бъдат. След това натискам върху тях и си ги правя, ръчно си изписвам размера от първата дума, за да ги направя всички еднакви. Тук сега влизам, за да видя в какъв шрифт ще ми бъдат думите. Тук в момента много малко бавно зарежда. Тук в момента ще избера името Мария, в какъв шрифт да бъде. Имам си един любим, решавам да пробвам с него. Шрифтовете предварително съм си ги инсталирала и в предното видео ви споменах. Ще направя едно отделно видео, в което да ви покажа откъде си изтеглям шрифтове напълно безплатно и как си ги инсталирам. Много е лесно. Сега за останалите думи избирам този шрифт. Сега си ги правя всички думички, пак да бъдат в него. Тук решавам малко да ги смаля и отново същата процедура по размеряването, всички да бъдат еднакви. Тук сега следва една много важна стъпка. Ще използваме функцията Offset, за да удебелим думите. Тъй като за този проект този шрифт е с много ситни буквички и за да сме максимално сигурни, че машината ще се справи с изрязването и няма да ни ги накъса, няма да ни схъби материала и да сме чакали да ни се нареже всичко на празно, винаги си използвам опцията Offset. Ето тук сега решавам, че всъщност 0,30 ми е доста дебело и отново отивам на Offset и решавам да видя как ще бъде размера с 0,20. Виждам, че е доста по-добре, буквичките са четливи, думите стават четливи, всичко е наред и най-вероятно сега ще реша да го оставя точно по този начин. Доста ми допада. След това ще направя абсолютно същото нещо с името Мария. То ще бъде малко по-различно, малко по-голямо, по-дебело, за да се откроява. Тук по същия начин използвам опцията Offset, както преди малко другите думи. Винаги изтривам излишния текст, защото на финала, когато на подложката излязат абсолютно всички текстове, много често се бъркам, кой е този, който искам да нарежа, кой е този, който е бил излишен. Затова винаги съвет от мен, изтривайте си това, което не ви трябва и оставете само това, което ще режете. Сега вече решаваме, че това е финалният начин, по който ще изглежда нашият проект. Тук ви съветвам да използвате опцията Attach, защото аз забравих да я използвам, много бързах и след това работата ми малко се усложни. А всъщност тази опция обединява думите, така че когато ги изреже, те са си обединени и
няма да залепяте дума по дума по-отделно. Ето, вижте как ми ги раздели. Не стана визуално както трябваше, но аз тук съвсем изключих и след това работата ми наистина се удвои. Това са бройките, които ми трябват за салфетките. Тук сега малко ще си ги наместя, ще ги свия. Изключително много важна опция Mirror. Никога не забравяйте да използвате тази опция, защото за нашата цел в момента и за фолиото, което ще използваме, тази опция е напълно задължителна. Тук още малко бързичко си ги да намествам и вече моят проект е готов за изрязване. За този проект използвам машината си Cricut Maker, зелена подложка. Ето тук може да я видите. Махам защитното фолио отгоре. Използвам това фолио, което е термофолио. Ще го поставим върху салфетките чрез нагряване. Ето тук сега ще ви покажа върху зелената подложка. Предварително съм си изрязала фолио в размер, на който съм видяла на самата подложка, че ще ми бъде необходим. Вижте, с лъскавата страна поставям надолу. Точно за това използвахме и опцията Mirror. Самото фолио е предназначено специално за такива проекти. Винаги трябва да използвате опцията Mirror и с лъскавата страна да го поставите надолу да залепне за подложката. Готови сме с поставянето на фолиото и се връщаме в Design Space. Тук сега ще изберем материалът, който ще използваме, а в случая Washi Sheet. Тук съм си го добавила в любими, защото доста често го използвам, но вие ако го нямате, натискате Browse Materials и натискате Washi Sheet. Ето, натискате го, Done и сме готови. Сега връщаме се към машината, поставяме подложката. Когато стрелкичката започне да мига, вече сме готови да я натиснем и тя да поеме нашата подложка навътре. Хубаво гледайте и двата края да са еднакви и да са точно под колелцата на машината. След това започва да мига и бутонът Cricut, който натискаме и ето вече нашата машина започна да изрязва нашият проект. Истината е, че постоянно вися върху машината докато реже. Това изобщо не е задължително, не е нормално, но на мен ми е много интересно как се случват нещата. Пък и искам да съм сигурна, че всичко се реже както трябва, за да отреагирам на време, ако нещо се скъса или не е наред. Ето тук може да видите вече готов изрязан проект от машината огледално. Тук сега започвам малко по малко да изчиствам ненужното фолио върху буквичките като О, А, махам самата среда. Тук сега ще забързам малко видеото, защото процесът е малко дълъг, изисква се много търпение за тези неща, така че ако не е вашето нещо, определено не се захващайте с него. Тук съм си приготвила една малка ютия. Това е фолио за готвене. Една мека подложка, нарязала съм си вече абсолютно всички имена и сега ще видите защо трябваше да използвам опцията Attach. Взимам си една напълно обикновена салфетка и сега леко ще я мина с ютията, за да я поизгладя, защото от всичките нагъванки, които съм ми направила, леко се е намачкала. И тук предварително си направих една салфетка, по която да се водя, защото не използвах опцията Attach и изобщо не са ми еднакви думите. И да, общо взето, вместо да си ги бях атачнала, сега трябва да лепя дума по дума и да си ги намествам да бъдат визуално еднакви. Искам да ви кажа, че тези проекти могат да се направят и с нормална ютия, с която си гладите дрехите в къщи. Просто трябва да бъдете много внимателни, защото тази малка ютийка има 3 степени. Малка, средна и висока. По-лесно е за регулиране, тъй като на ютията има толкова градуси и отнема време докато си я наместите. Готварското фолио всъщност слагам отгоре, за да не нараня по някакъв начин салфетката, за да не я скъсам, а и максимално да я предпазя от топлината на ютията. С всяка салфетка действам по абсолютно един и същи начин. Сгъвам салфетката, минавам я с ютията, слагам надписа, върху надписа слагам готварското фолио, отгоре ютията, изчаквам няколко секунди, според зависи, вие сами ще си усетите кога проектът ви е готов и е напълно залепнал. Не отнема изобщо много време, но пробвайте съвсем леко да отлепите горния слой на фолиото и когато той съвсем свободно се отлепя, вашият проект е готов.
Ако мислите, че такъв тип видеа са ви полезни, че може да научите нови неща, ако имате въпроси, последвайте ме в страницата ми и в Instagram. Там също съм активна и качвам най-различни проекти, които са направени с машината. Благодаря ви, че изгледахте това видео до край. Надявам се да ви е било полезно. Натиснете камбанката, харесайте го и се абонирайте за моя канал. До нови срещи!